Възстановяване на горския потенциал и въвеждане на превантивни дейности. Мярка 226 от Стратегията за местно развитие. Дейностите по тази мярка целят да се възстановят горите, повредени от горски пожари и други природни бедствия, и подобряване на превантивните дейности за борба с горските пожари. Горите на територията на местна инициативна група Елхово са класифицирани с среден риск от горски пожари. Опасността от възникването на пожари е особено силна през летните месеци. Близостта на горите до населени места и граничните зони с селскостопански земи поставя под угроза населението и реколтата в резултат на възникнали пожари. За финансиране по мярката възстановяване на горския потенциал и въвеждане на превантивни дейности могат да кандидатстват физически лица, еднолични търговци и юридически лица, собственици на гори и земи от горския фонд на територията на местна инициативна група Елхово. Община Елхово като собственик на гори и земи от горския фонд на гори на територията на МИГ Елхово. Държавни горски стопанства, държавни ловни стопанства, дирекции на национални паркове и научно-изследователски горски стопанства, управляващи гори и земи от Държавния горски фонд. Подкрепа по мярката ще бъде предоставена финансова помощ за следните дейности, допринасящи за постигането на нейните цели. Възстановителни дейности по отношение на горския фонд на територията на МИГ Елхово, включващи почистване на площи в гори, пострадали от пожари и други природни бедствия, презалесяване на пострадали гори, създаване и подобряване на депа за съхранение на дървесина, добита от гори, пострадали от неблагоприятни природни въздействия. Превантивни дейности по отношение на горския фонд на територията на МИГ Елхово, включващи създаване или подобряване на противопожарна инфраструктура, закупуване на оборудване за противопожарни депа и защитни средства, изграждане и подобряване на водоизточници за борба с пожарите, строителство и подобряване на наблюдателните пунктове. Финансовите параметри на проектите са от 1000 до 50 000 евро, като размерът на финансовата помощ е 100% от общите допустими разходи. По мярка 226 възстановяване на горския потенциал и въвеждане на превантивни дейности е подаден един проект на община Елхово. Подобряване на превантивните дейности за борба с горските пожари в близост до населените места и големите обработваеми земи в община Елхово. По проекта ще бъдат обхванати 3870,3 хектара на територията на общината в землищата на град Елхово и селата Пчела, Лесово, Чернозем, Малък манастир, Голям Дервент, Славайково, Жребино и Раздел. По проекта се предвижда да се създадат и подобрят противопожарни просеки, минерализовани ивици и противопожарни депа, чрез които ще се предотврати разрастването на евентуални горски пожари и ще се повиши ефикасността на борбата с тях. Така посочените дейности ще спомогнат защитата и опазването на околната среда на територията на местна инициативна група Елхово. Това е един от проектите, който сме входирали и той е в процес на оценка към днешна дата. Водени сме първо от мотива, че при нас се случват наистина големи горски пожари и използвахме възможността чрез финансирането от местната инициативна група да създадем достъпна среда както за техниката, така и да разширим ивиците, които са в непосредствена близост между масивите и до населените места, така че аз съм убеден, че това ще има своят ефект към един от най-големите ресурси на нашия район, а това е българската гора. Наистина, община Елхово е една от пожароопасните общини на територията на Република България. Тук при нас преобладава повечето горските масиви, развито е силно селското стопанство. И наистина и тази година, през 2013 година, не мина без доста пожари, от някои от които по-големи, по-сложни. Наистина до сега, до настоящия момент, районната служба е участвала в погасяването на 87 броя пожари в така наречените пожари на сухи треви или лесонепригодни площи. Това са пожари на вид малки като определение, но всъщност те се развиват на площ, някои се достигат до 1000, от 2 до 3000 декара и това всичко се върти около населените места.
и около горските масиви. Що се касае до големите и сложни пожари, които станаха, това са трите пожара, възникнали в землищата на община Елхово, които се развиха, бих казал, доста сложно и гасенето им изискваше гасене от 2, 3 и 4 денонощия, на които бяха необходими привличането на сили и средства от българската армия, доброволци, гасачески групи от други учреждения, цялата районна служба, но все таки успяхме да ги погасим. Наистина, пожароопасният сезон за община Елхово настъпва някъде в края на юни месец и бих казал 100 дни, последвалата суша, голямото засушаване, липсата на валежи, образува едно голямо натоварване както върху около населените места, така и върху горските насаждения. Община Елхово стопанисва доста горски масиви, някъде около 1500 хектара еголистни насаждения и около 3000 декара широколистни насаждения. Пожарите, които възникнаха в тях и около тях, за наше щастие успяхме да погасиме в зародиша им, но опасността винаги стои и имайки предвид, че населените места вече са така доста обзаведени, с възрастната граница на населението е доста голяма, е необходимо нов подход на организация, както в превентивната дейност за невъзникването на происшествия, така и при тяхното евентуално възникване, за тяхното погасяване. Тази мярка първо идва много на време като проект, тъй като ние наистина имаме изключително голяма нужда от всички тези мероприятия, които са залегнали в проекта. И ако дай Боже всичко мине добре, той бъде добрен, това ще помогне изключително много по, бих казал, превентивната дейност и подготовка за евентуалното използване на цялата тая база, която ще се създаде. Всичките тия мероприятия, които ще бъдат свършени, насочени главно именно към борбата с тези пожари, е изключително навременна и дано стане, тъй като всички трябва да работим в тази посока. Историята помни много по-големи, по-сложни пожари и именно тази мярка с всички тези залегнали мероприятия, които виждам, че са предвидени, е изключително радостно, тъй като в същото време ще бъдат защитени освен и горските масиви и населените места, посочени в проекта, а това за нас е изключително важно. Защо? Защото сега в тази криза икономическа и виждайки това, което е залегнало в проекта, считам, че изключително навременно и много точно, като нещо, което би свършило изключително много добра работа в пожарообезопасяването и както подготовката за пожарогасене, така и за самото пожарогасене на евентуално възникнали пожари.